Жена, която знае цената си, никога не показва зависимости. Тя е толкова пълноценна сама по себе си, че присъствието й се превръща в привилегия. Тя не се повтаря и не влиза в излишни обяснения. Когато позицията й не бъде зачетена, тя просто оттегля енергията си. Защото мъжете никога не се променят от думи, променят се само от липса на достъп. Тя няма време да преследва. Има собствен ритъм, собствен фокус и живот, който я вдъхновява. Няма нищо по-магнетично от жена, която не разчита на никого, за да се чувства цяла. Границите й не са тема за преговори. Първата грешка е урок, втората – избор, който тя никога не прави за сметка на собственото си достоинство. Тя не влиза в битки за внимание. Когато една жена започне да се бори, за да бъде избрана, тя вече е загубила своята стойност. Овладяла е тишината до съвършенство. Мълчанието й не е отчаяние, а абсолютен самоконтрол. Той излъчва само едно – изборът ми да бъда тук е подарък, а не даденост. Пази дълбочината си. Тя никога не разкрива целия си свят наведнъж, защото истинската класа изисква време за откриване. Тя не играе евтини игри за контрол. Тя управлява собствената си реалност. Аура метод.